Министерството на вътрешните работи също ще бъде оценявано, както и останалите министерства. Не е важно, но е важно България да продължи да бъде приемана добре навсякъде по света. Това каза външният министър Мария Габриел в отговор на въпрос на БНТ дали има планове да бъде едновременно премиер и външен министър след ротацията в кабинета. Габриел коментира също така, че не вижда причини да се поставя под въпрос организирането на държавна визита в Съединените американски щати. Според нея са важни съдържанието и резултатът от нея. Мария Габриел участва днес в Брюксел в неформална среща на министрите на външните работи. Имаме споразумение, в което ясно е казано след ротацията кой какъв ще бъде. Аз не мисля, че един човек трябва да управлява целият процес. Аз мисля, че показваме съвсем различна култура. Спомнете си, ако аз се ангажирах през юни месец, това е защото искам в България да има култура на политически диалог. Анализираме наистина абсолютно всяко министерство. Пак казвам, аз бих се радвала да бъде много ясно кое министерство, каква работа е свършило. Ние имаме вече много задълбочена представа. Външно министерство последните 7 месеца доказа едно. България може да бъде фактор за стабилност в Югоизточна Европа и България има амбиция и изпълва със съдържание да бъде регионален иновационен лидер.